искам промяна в закона за наркотичните вещества, не искам крайния консуматор да бъде наказан, искам декриминализиране на отглеждането за лична употреба. Аз съм лидерът, защото виждам неща и съм сигурен, че мога да ви разкажа за тях убедително. Още в Битие, в Сътворение, 29 стих, Бог каза: нека всяка трева, която дава семе, и всяко растение, което дава плод, ви бъде храна. Тук е много интересно Бойко Борисов какво ще пита. В случая тревата, канабиса, цитираш Господа, аз много уважавам началника. Той е казал да се яде, яще, не пушете. Той е казал да се яде, яще. Готов е да подкрепи леката дрога, аз виждам. Да.